за да опазят златото на циганите както по вратовете им, така и в устите им, бяха мобилизирани всички спецчасти на столична служба полиция. Въпреки засилените мерки за сигурност, обаче фолк-певицата Андрея беше забелязана да крие златни коронки в калниците на автомобила си. Докато колежките й даряха гърла на сцената, Андрея на прибежки приклякване притичваше до автомобила си и нервно тъпчеше нещо под калниците. Като си имат предвид няколкото сигнала за изчезнали златни коронки на ромски бизнесмени, присъствали в залата, нищо чудно скоро да видим Андрея с много по-бляскава усмивка. Дано само новата придобивка не й се отрази на цвета на венците. Макар че няма да е болка за умиране, тя Андрея и без друго си е с нрав на циганка, защо и визията да не е съответстваща. Че сега голямо разминаване, поведение на циганка, пък вид на Еленка. Вярно ли е, че ви предстои раздял с приятеля ви? Ще ме наш какъв ще... Така ли, какъв ще ме ще ме? Защо сте толкова агресивни? Не, не, майка, ще трепам пръсти. Ама ето защо значи, ко брат Пулев ще я напуска, бе. Заради майка й. Но все пак това не е повод чак да я трепе. Не, не, майка, не, не, майка, не, не, майка. Како цигра магра тактика, као башно е вълата дашно. Леле, како цигра магра тактика, као башно е вълата дашно. Оф, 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 мама, мама, оф, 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 ей.